Здравейте, аз съм Шерох Хекс и добре дошли в Hello Neighbor Hide and Seek! Това, драги зрители, е новата версия на съседа! Преди да започвам обаче, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes. А сега, нека изберем глава първа и да започваме! Вау! Какво се случва? Ой, яйца на очи! Мале, както не съм закусвал! Как ми се прияде? Съседа! Съседа има деца! What? Еха, това не съм го очаквал. Кой се крие? Момичето? Мале, вижте колко много си прилича това момченце със съседа. Трябва да се крия. Окей. Газ нагоре. Затваряме вратите. Включи се анимация. Плаши го. Добре, нямам идея какво ще правим в играта. Този пак такова, добре. Идваме насам този път. What? What? Къде съм? Какво е това? Искам да се върна! Защо вратата е толкова голяма? What? Какво е това място за бога? Мога да взема храста? Не, не мога. А мога да се крия в храста. Окей. Какво трябва да правя тук? Мога да взема стола. И баси нацепеното момиче, човек. Нямам идея какво трябва да правя и защо тази стая е превърната в джунгла. Какво си ти, бе? Пътпадък мръсен. Може ли да ме убие? Има змии. Или това не е змия? Това обаче ме плаши. Дали ще ми изяде? Какво е това? Уоу! Аз не тя! Я чакайте пак! Уху! И така, това е готино. Добре, само че аз не разбирам какво трябва да направя. Какво е това? Какво е това животно? Не, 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 остави ме! Остави ме! Какво си ти? Леле, мале! Примат мръсен, хвана ме! Добре, значи трябва да бягам от това зверче. Гони ме! Гони ме! Гони ме! Чувам неприятният звук! Тук имам баскетболна топка. Хора, нямам идея на къде да вървя. Играта няма нищо общо с преди. Лети! Къде си, бе, куче? Добре, мама ме загуби. Погледнете какво трябва да направя. Трябва да пъхна тези играчки вътре, предполагам. Само че къде мога да ги открия е въпроса. Ого! Ето че открих едно! Точно така! Как мога да вляза тук обаче? Ей, защо не мога да вляза? Защо съм толкова дебел? Мали, аз се качих на Еверест, бе, хора. What? Какво ли има тук горе? Я да видим, надявам се да има някоя друга липсваща част. Това е рая. Чувам някакви звуци. Но не виждам никакви полезни предмети. Оф, напразно ли се качвах до тук? Не е било напразно, окей. Имаме някаква играчка, вземам я и слизам. Леле, чакайте, че мога да умра. Забравих, че не съм безсмъртен. Окей, оцелях. Сега, трябва да напълним кошницата, пак ме гони нещо! Помощ! Леле, мале! Искам да оставя поне играчката, моля ти се, остави ме на мира. Поставям я. Какво се случи? Това се качва нагоре по тръбата. Трябва да задействам целият часовник, ето го! Изрод! Изрод, остави ме на мира! Боже, искам да живея! Тук има лампа. Няма да ми помогне тази лампа. Крия се в храста. Добре, мисля, че спря да ме гони.
Сега, големият въпрос е къде мога да открия другите животни. Ай, вай, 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 гони ме пак. Добре, бе, не мога ли да го шибна? Три, две, едно, удар! Ях, ти! Гадина такава. Хора, това е много по-трудно от оригиналният съсед. Пуйко, мълчи, бе. О, аз плувам. Пържола? Какво мога да я направя тази пържола? Яш, яш! Защо не я ядеш, бе, момче? Има колело. А, хвана ме. Ето го звяра. Вижте го. Ходи си спокойно. Ей. Добре. Абе, по това нещо дали няма някакво животно? What? Той има дори две. Ай. Така. Нека хвърлим първо това. И се връщам за другото. Хвърлям. Ах, спипаме. Опитах се няколко пъти, обаче не ми се получи. Добре, този звяр отново ме подгони. За бога, ти си навсякъде. Моля те, остави ме за секунда. Аз не мога да помисля и не мога да разгледам картата заради теб. Еха, тук има големи кашони. Това ще го оцеля. Хайде, хайде, хайде. Добре. Защо нищо не става? А! Е, аз какво мога да направя в случая? Абе, знаете ли какво се сетих? Ако запуша всички гейзери, ето това тук трябва да избие. О, не, помощ! Преследваме! Жив звяр! Добре, май го загубих. Чакайте да се кача тук. Мисля, че няма да успея да се качи. Няма значение. Добре, дайте да се опитам да запуша гейзерите. Как обаче това ще стане? What? Не, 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 пак ме гони този. Качвам се на метлата. Ами, ако взема нещо друго, а не топка, дали ще успея да ги запуша? Така, нека се опитам да запуша първото. Nope, нищо не става. Това нещо не спира да ме преследва. Аз се качих на върха на стола. Ще се качиш и до тук, бе, изрод. Няма да посмее. Чакайте. Еха. Аз съм кралят на джунглата. Добре, мисля, че се досещам как ще ги запуша. Ако не стане с възглавниците, не знам вече. What? Окей. Това нещо не може да бъде спряно по никакъв начин. Я да проверя пак в това езеро дали няма нещо. Нямам и фенерче. То е някакъв пълен мрак. Пържола. Какво мога да я направя тази пържола? Добре, дайте да я взема. Дали ще мога да изкарам с нея лъва? Защо играта ми постоянно се минимизира? What the fuck? Току-що го натиснах! Изключих всички възможни приложения, които може да ме смущават в момента. Их, ако още веднъж се минимизира, не знам. О, да! Благодаря ти, искам да го включа. Какво е това? Уоу! Това е измислено мега готино! Играта ми помогна адски много, като ми казва, че трябва да се кача там. Благодаря ти, игра! Аз съм Супермен, ще се кача. Ще ми да отида на дървото. Окей, аз съм маймуна, ще се покатеря, защо пък не? То ми посочва къде са нещата. Ама аз знам, че тук има лъв. И че той не ще да излезе, лъвчо. О, той дойде! Добре, вижте го там. Търси, не знам какво търси. Акъла. Ела тука, доге, бързо.
Bardzo. A najnakraja, eto go. Чакай да разкарам тази пържола, ще го хвърля и така. Добре бе, как мога да ги хвана тия мишки? Играта според мен е направена доста по-трудна от преди. Защото няма нищо общо. И трябва да пълниш някаква кошница с глупости. Така поставяме това. Колко часа минахме напред? Мисля, че трябва 3, все пак 3 животни съм оставил. Абе защо само 2 часа ме, лад? Я погледнете какво откри, хора. Ако се кача на този диван и след това дойда отсам. Така. Ето тук може би ще успея да се кача на това и лека по лека да се изкача и по дървото. Дали е възможно? Нека проверим. Това кранче обаче ме дразни. Ах, обаче ще бъде малко трудничко. Ами, ако се върна... Не, мора ти се спри. Спри. Не ме виждаш, за тебе всяка съм невидим. А така. Айде, бай. Ей. Не. Не видим. Изчезна ли от тук? Добре, супер. Ще взема 2 кашончета и ще си ги сложа. За да се опитам да се кача на тях. Само не падайте, ей. Така. Окей, горе съм. На него съм. О, аз съм бог! И... До тука с божествените ми сили. Аз съм никой. Алелуя! Влязох в кофата и взех зебрата. Помощ! Заклещен съм в кофата! Не! Как мога да се измъкна? Боже! Измъкни ме! А, не! Скочих в кофата и не мога да изляза. What the hell? I am stuck. Айде. Гаргата лети до мен. Помогни ми! Добре. Това е измислено готино. И поне успях да се измъкна от тази кофа. Ето го звяра. Той ме видя. Аз обаче ще изхвърля тази зебричка. Независимо какво ще ми коства. Така. Добре. Дрънна. Я да видим дали се премести към 3 сега. Окей, супер. Имаме напредък. И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако така не справите, да счупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!